Здравейте, аз съм Мирослав Маринов и се намирам пред къща, която не е за всеки. Това зад мен е фамилна резиденция, преди село Лясково, близо до Стара Загора. Имот за хора, които търсят простор, уединение и живот близо до природата. Къщата е с разгъната площ от 311 квадратни метра на 2 етажа, с 4 спални, кабинет, дрешник, перално помещение, сервизно помещение, дневна с кухня от близо 50 квадрата с камина. Родителската спалня е близо 25 квадратни метра с собствен дрешник и баня от 13 квадрата с джакузи. От дневната излизаме на веранда от близо 60 квадрата с обособена барбекю зона и джакузи. А под верандата имаме прекрасна механа с камина. Дворът е близо 670 квадратни метра. Къщата е газифицирана, дограмата е 6-камерна, строен стъклопакет. Пред къщата има обособен самостоятелен паркинг за 5 автомобила. Районът е само с 5 имота и няма възможност за бъдещо застрояване. В непосредствена близост, предполагам, чувате, е и река Сазлийка. Това не е просто къща. Това е ексклузивен имот за хора, които ценят простора, уединението и усещането за собствен свят, близо до Стара Загора. Ако желаете оглед или допълнителна информация, свържете се с мен.